Продавам светещ кон. Кон бе, кон! Ама светещ. Имам нос, драй крака и подкови, дето къртят плочки вместо вас. Конят развива до 50 конски сили и изпреварва тракторите на нивата, трабанщата на село и Юсейн Болт на кили. Много икономичен, произвежда електричество и вода, защото се поти повече от Веселин Маринов на концерт. Конят е много мотивиран и е готов за работа, както Пулеш за Кличко и Том Круз за Оскар. Свети с нова патентована от Баймангал LED светлина. И също така пести енергия, като използва слънцето за енергиен източник, но не чрез соларния си панел, а чрез фотосинтеза. Затова растението на място на опашката, соларния панел на място на седлото и лампата на място на тиквата. Конят е много умен, решава судокута и кръстословици, използва се за Google транслатор от малки и големи. Това, драги купувачи, е първия кон, летял до Марс и обратно, и затова му казват Бай Гагарин Армстронг. Това де-факто е единствения ром, летял в целия безкрайен космос. Конят е много икономически, храниш го с кружки и те излизат отзаде, рециклирани. Произвежда ти природен газ за постигане на ефекта на... Поръчайте си го още сега и ще получите безплатно. Ами, бърка се. Вградено барбекю. С електрически въглища може да готви пилешко, свинско, телешко, агнешко, патешко, бухалско и котешко и кучешко специално за нашите приятели от Китай. Поръчайте сега на сензационната цена от 2 тона желязо или на изплащане с оскъпяване. Купете си го още сега. Хомеопатичен конски продукт за деца от 3 до 99 години. Съдържа лактобактиликус мангаликус, странични ефекти, главоболие, болки в корема, връщане, газове, желана, нежелана бременност и смърт. Преди употреба прочетете регистрационния му номер, ако можете да четете.